Mocho. Abis, naistina i ne očakva какво оче. Може би първият матч с Сърбия така не повлия наистина, защото бяхме победили, аз смятам, че щеше да е друг матч с Австралия и вече при две победи в другото се чувстваше срещу Русия. Но пък Русия днес какво трябва да бъдем честни и игра така както срещу нас никога не е играла. Не знаем, че се два дена по-силно. Аз днес посрещахме уникал и извадиха супер топки на защита, което не е решил за техния отбор. Нямаше с микрофона противодействие на Русия. Опитахме се сервис, но както да се посрещаме, нямахме никакви шансове. Гледаме напред, другите турнири имаме сега още шансове и в Япония, после и в Варна и в Иран. Все пак съм уверен, че има заедно. Целта е в крайна сметка да изпаднем и да се представим много добре пред всички. И да бъде мога пред вас с толкова паренство, защото смятам, че след 3 месеца и половина ние ще играем по много по-различен начин. Сега не ще играем лошо, колкото че сме един отбор колектив, треньора дава на всички да играят, така че приятно за по-малко критики, трябва да се дава шанс на всички, защото всички момчета искат да играят. И това е този колектив, спорт на индивидуален си, ще всеки да поиграе, всеки да усети тръпката от тия матча, защото само с тренировки не става, за да може на световното да знаем кой и какво може да даде по-малко. Thank you.